тишината на нощта предателите направиха своя избор. И този път взеха решение, което никой не очаква. На сутринта всички се завръщат в имението напрегнати и подозрителни. Но това, което не подозирате, че тази нощ никой не беше убит. То няма никой. Чувствам се много добре, че ще живея още един ден. Ана Мария, честно да ти кажа, малко се съмнявах да те видя тази. Аз не. Защото с нощи бях аз или Гъмов на пангара. Те трябва с тотални олигофрени да ме те изгонят. се надяват, че днес ще заминеш. Според мен ми дават още въздух, защото все още има хора, които се съмняват в мен и мисля, че се надяват, че на следващата кръгла маса, когато изкочи моето име, ще ми е за последно. Ева ми беше много странна, тъй като тя по принцип не започва тя към някой, а обикновено чака да чуе. Вчера тя взе думата. И гласува или с общия вод, или нещо, което няма нищо общо с общия вод. Ева абсолютно минава измежду капките, никой не се съмнява в нея, докато тя постоянно обикаля и слухти навсякъде. Добро утро! Или е предател и умело се опитва да насочи на някъде хората, или просто след като Онцова вече я няма, тя пое щафетата. Кой очаквате да не видите? Хора, ако Неве не се появи, вече не знам какво ще правим. Ако Неве не се появи, аз съм отново паприкаш. Дори да се появи, хора, аз смятам, че не е тя. Смятам, че не е Неве. Още от самото начало предателите ни заблудиха с тази теория, че има сред предателите актьор. На тази основа стъпиха уж цялата група, когато изгониха Гъмов. Докато не махнат всички актьори, няма да се успокоят. Дори не съм сигурна, че има чак толкова съмнения върху Неве. Просто това им беше подадено и чисто подсъзнателно се трепем актьори. Кой чакаме? Кой става? Майя, Петканов, Владо. Добре, Петканов има щит. И Антон. Това е. Владо, Антон и още един стол има. Моля? Неве, Майя, Владо, Петканов и Антон. Значи са точни, така ли? И са представете ли си Владо? Точни ли са столовете? Имало е рекрутман. Не, може и да остане един празен стол, бе. Много са добри тия предатели. В главата ми със сигурност кръжат хиляди идеи, както в моите, така и в на останалите. Всички ли сме тук, някой вербуван ли е, дали пък някой не е отказал да бъде предател през нощта. Общо взето има толкова възможни варианти. Човек, филма сега ще е още по-голям, ако всички се върнат. Още по-сложно ще стане. Сега ще разберем. Това е тихичко, Антон. Да, бе, Влади ли го бях? Владо къде е? Той ще да е после. Не бе, Влади, няма да е. Всички дойдоха, само Владо го няма. Владото е. Владо е. Какво да гледаме и да не гледаме? Да. Това, че има един стол повече, почва да ме навява на мисълта, че вечерта предателите са стрелнали по някой с щит. Напълно е възможно Владо да дойде. И това значи, че някой от нас е прелъстяван. И след като сме всичките, значи някой е приел. Някой се е предал. Някой се е предал и е казал, аз съм готов да стана предател. Опа! Ай, тренер! Кой Владо ще влезне е въпрос? Някой е вербуван. Казвайте, кой го съблазниха с нощи? Окей, Владо не е елиминиран. Въпросът тук е сега. Ако никой не е елиминиран с нощи, има някаква уловка. Нещо се е случило. Той, който е приел, е глупак. Тези хора, които са предателите, вече са си ясно изградена коалиция. Всеки допълнителен за тях
е добре дошъл, за да го махне. Имаме още един предател, играта става още по-сложна, пъзълът първа трябва наново да се реди и става още по-гадно в играта.